Здравейте хора! Днес ще говорим за съня, разбира се, как да насънуваме ние. Разбира се, на Исус ще молите и на Исус Христос ще се молите и така нататък. Добри неща ще сънувате хора. Не лоши работи, разбира се, на Исус Христос ще се молите. Господи, да не сънувам лоши работи. Така нататък. Да не сънувам много лоши работи. Дето се вика, и ще не сънувам, дето се вика. И така няма да сънувате на този свет. Аз вас не мира оставям, обаче. Аз не мира. Ne konuşuyorsun? Kimi? Kiminle konuşuyorsun? Bitir, suyu bitir. Bitir ve prazno göre. İyi. Hayır koyma oraya. İç şunu. Bir daha iç. Bitir. Sundım kanka babadan bitiremeyeceğim ha. Ne dinle? Ha bitiremeyeceğim de. Sonra gene geleceğim. Bunu içeceğiz. İyi. Öyle mi? Kuru var ha. Sonraki. Evet. Ben de içeceğim. Yarım. Bak şekerim çok kaldı. На Исус Христос ще се молите. Така няма да сънувате Аллаха. Аллаха е алджанс по дунята. Биде ише леко джанс по дунята. И няма да правите магии за смърт, разбира се, ако искате. За смърт няма да правите магии на този свят. Така ще печелите много неща. Разбира се. Разбира се, на земята може да намериш 20 лева, например, да? Ако искаш, да, свободен си. Аз нищо не мога да кажа на теб, свободен си. Свободен да правиш магии на хората, свободен си. Свободен си да магии да правиш на хората. Ти няма да правиш на магии хората, ако искаш, ама. Пак си ти знаеш, разбира се. Да. Който не мене правил магия до сега, той вече бял ден да не види. Така е. Бял ден да не види, който правил магия до сега мене. Бял ден да не види. Да става парсе. Да. Да става парсе, например, да. Ако прави магия на мене, ако направи вас магия, разбира се, пак да стане парсе, да. Той така е. Но Исус Христос ще се молите хора, така ще изчезне всичко магията и то е хора. До нови срещи, пак ще се видим. Чао, чао, ако време има, пак ще говоря.